Здравейте отново, правя клип номер 3. Днеска ще говорим и ще отговаряме на много ваши въпроси, които ми задавахте през последните месеци. Нещо, с което основно искам да започна е с това, че аз не съм лекар и по абсолютно никакъв начин не мога да ви давам никакви съвети, напътствия или каквото и да било свързано с това по какъв начин да приемате съответните лекарства, които са ви изписани за предоперативно и постоперативно, свързани с смяната на вашата клапа или съответно реконструкция или свързано с вашето здраве. За това нещо си има лекари, обръщате се директно към тях. Аз не мога по абсолютно никакъв начин да казвам какво да пиете, какво да не пиете. Не се обръщате към мене за такива съвети, защото да, може да имам някакви познания, но те са от личностен характер и са, как да кажа, прекалено малки и просто не искам да се ангажирам с това и отделно не ми е работа да ви казвам какво, по колко, как и какво да пиете, какво да не пиете и съответно така. Нещо днес, с което искам да започна, защото пак имам един голям въпросник с въпроси, които са ми задавани от вас, е за новата клапа, която излезна на българския пазар доста отскоро, която се води аналог на резилията. Това е клапата Avalus на Medtronic. Какво е специфичното при нея? Тя е абсолютно, така да кажем, близка като аналог спрямо резилията, като биологична клапа. При нея по абсолютно същия начин платната са и направени от перикард. Са образувани самите платна, са направени от перикард, от телешки перикард са самата клапа така е произведена. Пак е направена в такъв разтворство, в който не позволява нейната бърза дегенерация от към калцификация на самите платна, защото нещото, което разрушава самите биологични клапи е самия калций в организма. Т.е. получава се така наречената калциева стеноза и това е нещо, което де-факто разрушава самите платна на въпросната клапа. Какво е интересното при нея? Това, което гледам като статистики, най-вече аз на това се уповавам и на лекари, които дават информация чрез видеоклипове в социалните мрежи, е, че тя е доста добър аналог като спрямо резилията. Другото, което е, че при нея хемодинамичните функции са може би една идея по-добри, т.е. какво ще рече това? Самата пропускливост на кръвта, която минава през нея. Но пак казвам, това е по клинични изследвания. Никой не може да се ангажира, никой лекар да ви каже няма да се ангажира с някаква точна прогноза, примерно да ви каже това нещо ще ви издържи в организма 20, 30 или повече години или по-малко. Всичко е много, много субективно от гледна точка на възраст на самия пациент, на самия му начин на живот и на още много различни фактори. Но това е една много, много добра алтернатива, както резилията. Основните прилики и разлики са в това, че и двете клапи са биологични и на двете клапи им дават повече от 20-25 до 30 години живот. В тях също може, както при резилията в другите клипове бях обяснявал, в тази клапа също може да се сложи след време, ако се наложи въпросните тави клапи, тези, които се разпъват. Като статистика, това, което последно излиза и за резилията, и за Medtronic, тази новата биологична аортна клапа, за която ви говоря, е, че при резилията вече за 8 години клапи, които са имплантирани в човешки организъм, дегенерацията при тях е по-малка от 1% за 8 години. Което е в интерес на истината е страхотен резултат до тези 8 години, т.е. откакто съществува резилия, откакто е имплантирана в човешки организъм, се следи нейната дегенеративност, която за 8 години е един страхотен резултат, който е под 1%.
При Авалуса на Medtronic, нали, тази клапа, за която говорим днеска, при нея Common Trail или така наречената статистика е, че за последните 5 години, откакто тя е произведена, нали, до ден днешен, са минали статистически 5 години, там дегенеративните проблеми са на близки до нулата. В смисъл няма никаква информация или някаква симптоматика, която да показва или каквото и да е там, че има някакъв дегенеративен процес в самата клапа. Т.е. за тези 5 години са на 100%. Това е по статистика, нали, в имплантираните клапи. Какво вече излиза по клинични тестове е нещо съвсем друго. И затова ви казвам, не очаквайте някой кардиолог, кардиохирург или който и да е там съответно медицинско лице да ви каже: да, като ще сложите тази клапа, нали, ще бъде това или това, нали, смисъл да ви се дават някакви точни числа и някакви точни гаранции. Аз за мен лично мога да кажа, понеже вече стават 4 години и половина, откакто съм с тази клапа, нямам абсолютно никакви оплаквания, хода всяка година на кардиолог, няма абсолютно никакви сигнали, които, нали, да показват някакви дегенеративни процеси, но в интерес на истината прекалено е рано. Прекалено е рано. Нали, хората ме питат, нали, ако можеш да върнеш времето назад, нали, това вече сме го говорили в предишните клипове. Да, пак казвам, няма, това е моя личен избор. Исках просто, нали, да мога да не се обвързвам с така наречената антикоагулация. Исках просто да си вода един не че другия не е нормален с механична клапа, но един по-свободен от антикоагуланти живот. Защото всяко едно нещо, нали, в този живот има плюс и минус. При всяко едно изделие, както тук говорихме за механичната и за биологичната, нали, едното е по-дългия живот или така да се каже до живот при механичните, но пък сте обвързани с антикоагуланти, докато при тези новите биологични, нали, съответно нямате някаква точна гаранция дали ще издържи, както казах, 20, 30 или повече години. Това колко ще издържи само и единствено зависи от факторите, които съпътстват самата клапа в самия човешки организъм, в която е имплантирана. Дали сте на 20, дали сте на 30, на 40 или на повече години. Те се обвързват най-вече свързани са най-вече с имунната система. Колкото един човек е по-възрастен, да кажем от 40 нагоре, толкова по-дълго време, нали, самата клапа ще издържи. На един 40 годишен човек, да кажем, примерно може да издържи едни 25 години, при 50 годишен може да издържи 30, но пак всичко е много субективно. Всичко е на база клинични изследвания и, нали, клинични показатели, които дават тази информация. Нещото, което, нали, много хора, с които се свързах, това са с мен, това са ужасно много хора, аз специално се чувствам страхотно, че мога да ви помагам в тези, как да кажа, особени моменти. Да, и са трудни, но не е нещо, което е непреодолимо, както, нали, вече сме казвали. Най-вече мъжката аудитория ме пита за кога може човек да почне да прави секс. Това, което намирам като информация е, че тази физическа, нали, защото се води тип физическо натоварване, можете спокойно да го правите след първия месец и половина-два, когато вече самия стерном е зараснал, когато вече има заздравителни процеси в организма, самите тъкани и, пак казвам, както в другите клипове, самото тяло ще ви подскаже кога, какво и колко можете, нали, в даден момент да правите повече. Както и в други клипове съм обяснявал, първите 2 до 3 месеца не е хубаво, нали, вдигане ръце над главата, не е хубаво да носите повече от 2 кг в ръка, но пак ви казвам, всичко е много субективно. Давам пример защо е така. Защото, примерно, има хора, при които независимо от възраст и пол, при тях самите как да кажа, постоперативни възстановителни процеси, праг на дискомфорт са много по-ниски. Много по-ниски и възстановяването при тях е
доста по-бързо, независимо от това дали е парциална стернотомия, дали е пълна стернотомия, дали става въпрос само за смяна на клапа, дали става въпрос и за смяна и на аортна аневризма, нали, на част от възходящата аорта. Всичко е страшно субективно. Нали. Но пак казвам, в днешно време техниките, препаратите, които се използват нали, съответно за възстановяване, оперативните техники, нали, за които казах преди малко, вече са на много по-друго ниво. Тук вече се гони по-бърз въздравителен процес, по-минимално инвазивни техники, с които нали, човек да може по-бързо да се върне към нормалния си начин и към нормалния си ритъм на живот, нещо, което нали, постоянно го повтарям в моите клипове. И основното нещо, което в момента, понеже имам една листа с въпроси, както казах, тук идеята е в това цялото нещо, колкото, нали, как да кажа, така и странно да звучи, може и под някаква форма, всичко си зависи абсолютно от вас. Тоест, по какъв начин, нали, чисто психологически ще се подготвите предоперативно, как ще мине самата операция, наистина зависи от хирурга, но пак казвам, това се води нещо абсолютно рутинно, а вече постоперативно, там вече са нали, интересната част от това, което за днес ще говорим. Тоест, пак казвам, всичко си зависи от вас. Какво имам в предвид? Постоперативно, както съм казал, вие се чувствате страшно изморен. Това нещо нали, не е свързано с някаква болка, с нещо, което е тотално непоносимо. Просто е една много тежка умора. И въпреки нея трябва психически да се настроите, че вие трябва да правите неща, които в този момент може да не ви се правят от умората, както казвам, ставането, ходенето, нали, основно, което е, нали, казват хората, движение. Всеки ден, както съм обяснявал в другите клипове, да правите едни 10% повече от това, което сте правили предния ден. Нали, няма някакъв, как да кажа, строго определен тертип, поне от това, което аз съм прочел и от това, което, нали, по начина, по който аз съм минал през този път и съм се възстановил. Тоест, при мене беше след изписването ми от болницата, както съм казал и в други клипове, задавам си на такъв смарт часовник днеска, примерно, виждам колко максимум мога да направя, без да има някаква така прекалено умора и натоварване. Нали? Съответно, прибирам се вкъщи, излизам после пак, правя същото ходене с едни 10%, да, може да е на определен интервал от време с определени почивки, но сърцето, както има такъв жаргон, обича ходенето, обича движението, обича дори спортуване и каквото и да е. Лимитиране от към движение вече и нали, от практикуване на някакви спортове, бидейки вече минало толкова много време, нямам. Абсолютно нямам. Миналата година мога да се похваля, като пример нали, да дам, 2 пъти с колело до Бургас за 3 дни, което са едни 500 км, което средно правех на ден около 150-170. Никакъв проблем. Абсолютно никакъв проблем. Поне при мене. Нали. Имам нали, някаква лека симптоматика, някой друг екстрасистол, нали, но това е нещо, което в рамките на нормалното, даже пак казвам, вече от позиция на времето тези неща почнаха много да затихват, защото самата механична функция на сърцето си е в нормата. Другото, което е пак там септември месец, едно приключение наречено Дунав Ултра, което е по крайбрежието на река Дунав от едно село преди Видин, което се казва Куделин до Ранкулак. За 7 дена минах близо 1000 км. Абсолютно никакъв проблем. Нали, всичко е свързано сега с някакъв тренировъчен процес, свързано е с начин на хранене, с начин на възстановяване. Но пак казвам, аз искам да съм вашия жив пример, че няма от какво да се притеснявате, че това нещо е чисто рутинно и че след това може да си продължите нормалния начин на живот, даже както винаги съм казал, още по-добре се развиват нещата, защото вие, когато имате такъв клапен порок, независимо какъв е, аортен, митрален или друг, идеята е там, че при подмяната сърцето си се възстановява почти на 100% от към механичен проблем
И идеята е вече вие какво ще направите за, как да кажем, за вашето бързо възстановяване и за вашия нормален начин на живот. Нещо, което исках да говоря за днес, е какво да направим постоперативно. Значи за движението вече казахме. Нещо, което аз съм правил, което да ми подобри или по някакъв начин да ми ускори самото възстановяване постоперативно. Първото нещо, което си бях набавил един мултивитаминен комплекс. Сега, тук е много, как да кажа, има големи разногласия дали трябва, дали не трябва. Значи витамините по абсолютно никакъв начин не биха ви навредили. Въпросът е колко биха ви помогнали. Аз нещо, което направих, отидох в първата аптека, взех си някакъв хубав витаминен комплекс. Сега дали ще е ефервесцентна разтворима таблетка, дали ще са витамини тип капсула или нещо от сорта, няма никакво значение. Гледа се по разписание как да се пият. Аз, примерно, сутрин, като ставах, пиех по такива ефервесцентни на супрадин витамините. Да ви кажа честно, чувствах се много така освежен от тях. Със сигурност по някакъв начин са ми помогнали. Другото, което трябва да знаете, че поне при мене така се случи, за всеки постоперативно пие известно време диуретици. Това са такива хапчета обезводняващи, от които много се пикае. При тях може да се получи един такъв страничен ефект. Някои кардиолози казват, че най-големия враг на сърцето всъщност са точно тези диуретици. Какво си има в предвид? Когато постоперативно трябва да ги пиете превантивно този препарат, идеята е, че с него се изпикават много голяма част от така наречения електролитен баланс. Този така наречения калий, натрий и магнезий, които образуват в организма самия електролит, който дава самия ритъм на сърцето. Когато ви се намали калия, натрия или магнезия, един от трите или двата, няма никакво значение съответно кой микроелемент, почват да се образуват специално за мускулите, които са по човешкото тяло, образуват се така наречените крампи. Не само магнезия помага в случая за тази превенция, но и тези другите микроелементи. При мен какво се случи? Заради тези диуретици бях и от голямото обезводняване, от многото пикане на ден, което беше, че бях много изгубил калий в организма си и съответно от ниския калий ми се беше дебалансирал електролитния баланс в организма и почнах да получавам такава серия от много екстрасистоли. Отидох в болницата, това става въпрос някъде на третата седмица след операцията. Отидох в болницата, направиха ми кръвни изследвания, казах, да, калият ти е много нисък. Съответно, понеже както в други клипове съм казвал, имам роднини, които са също медицински лица и те ме посъветваха, за да направим тази превенция, да си взема електролити на прахчета, така наречените сашета, които се разтварят в една чаша вода и примерно да се пият поведнъж, максимум 2 пъти на ден, примерно сутрин или вечер. От тогава, докато не спрях самия диуретик, нямах абсолютно никакъв проблем. Това, пак ви казвам, това се води като витамините е тип хранителна добавка. Тя не е лекарство, което нещо да лекува, просто набавя на организма съответните микроелементи, с които да превентирате евентуалната загуба на електролит. Поне при мен така беше. До сега не съм чувал някой човек, с който се е свързвал с мен, да имал подобен проблем, но можете, за това примерно мога евентуално да дам някакъв съвет, но пак казвам, питайте си съответното медицинско лице, което ви наблюдава, съответния кардиолог или кардиохирург, независимо в коя болница сте, дали сте в Ачибадем, дали сте в, примерно, Трета градска в София, дали сте в Плевен сърце и мозък, няма значение. Независимо къде сте, трябва да си питате. Защото, пак казвам, не съм медицинско лице, нещата, които ги знам, съм ги научил аз от лекарите, но аз съм частен случай. Всеки един човек е абсолютно частен случай, свързан с неговите клапни пороци, състояние на сърце, години, килограми, пол и какво ли още не. Така, другото, което е интересното, пак за възстановителни процес, третото нещо, което е начинът на хранене.
Нещото, което така да се каже, организма ми го подсказа е, че да приемам количество храна, да кажем примерно между 5 и 6 пъти на ден, но по-малки количества. Тоест, какво ще рече това? Не да се нахвърляме веднъж или два пъти, да си запълним стомаха и да ни стане тежко, а по-малко храна, по-начесто. Нали, за да направим някаква превенция от гледна точка на това, примерно при мен какво се случваше. Аз веднъж се почувствах доста гладен, доста се нахвърлих, имах чувство, че стомаха ми подпира сърцето и имах някакъв такъв известен дискомфорт. Съответно, нали, понеже имам и приятел, който се занимава, нали, диетолог, и той ми каза нещо, което постоперативно мога да те посъветваме. Между 5 и 6 пъти на ден, да кажем, примерно сутрин, преди обед, след обед, вечер, преди вечер, след вечер, нали, нагласи си ги така храненията, нали, съответно, които да хапваш по-малко, но по-начесто, отколкото, нали, наведнъж или на два пъти да се нахвърляш с някакво голямо количество храна. От към храните нямате някаква огромно лимитиране. Нещото, което примерно мен като ми изписаха от болницата, ми казаха да избягвам мазното и соленото. Нещото основно, на което аз бях наблегнал, беше рибното месо, плодове, зеленчуци, понеже мен ми изписаха края на септември, началото на октомври, нали, все още имаше такива плодове и зеленчуци, които бяха не от тези парниковите, и можех да си ги набавя, съответно да си правя, да кажем, някакви салати или примерно, нали, за рибата, както казах, на скара някой друг плод, тип плодова салата, ябълки. Нали, другото, което много също ми помогна, беше варен карфиол. И, нали, съответно, така леко запаниран, яйцата също, защото дават такова хубаво голямо количество протеин. Нали, но всяко едно нещо не съм го ял в някаква съвкупност, а просто на отделни порции. Примерно, да кажем, сутринта се събуждах с закуска от яйца, на обяд, примерно, си правих някаква салата, после вече като почваше да ми става малко по-гладно, нали, съответно някаква риба, която е направена, нали, на тиган. И общо взето нямате някаква огромна лимитация от към храни, просто съобразявайте с това, пак казвам, той организма сам ще ви подскаже нещо, нали, което е, че, пак казвам, по-начесто с по-малко, нали, количество храна. И стигаме до петото нещо, което е за след възстановителния процес, което ужасно много ми помогна в интерес на истината, не го вярвах. Тогава, когато аз се оперирах 2020 година, нали, постоперативно почнах да гледам всякакви видеа, клипове, нали, за как човек да се възстанови максимално бързо след такъв тип операция. И попаднах на клиповете на този холандеца, който се казва Вим Хоф, както го наричат него, ледения човек. Какво ще рече това? Ще кача после в самото описание и линк към този клип, за който ви говоря. Нещото, което прави той, са едни много прости дихателни упражнения, с които се получава така наречената хипервентилация на организма. И постоперативно, аз пак казвам, имах чувството и не можех много хубаво да си поема дълбоко въздух. Това, което аз правех, нали, следвах една негова програма, която тя е като цялостно заздравяване на организма и най-вече е свързана много с сърце, сърдечен ритъм, с кръвоносна система и с абсолютно всичко, което е свързано в организма. Правят се едни дихателни упражнения в рамките на около 11 минути. Те са ужасно прости и много ефективни. Но комбинацията на тези дихателни упражнения, свързани с ледени душове, нали, сега ще обясна по-подробно за какво става въпрос, това нещо, нали, както ние българите го казваме, е каляване на организма. Какво правех аз? Правех тези дихателни упражнения от началото, значи това беше някъде, да кажем, месец и половина, два след като ме бяха изписали от болницата и след като бях опериран. Почнах да ги правя тези дихателни упражнения и в интерес на истината почнах да усещам една така доста добър прилив на енергия в мене.
След което вече почнах, нали, той казва така, хубавото е след тези дихателни упражнения да почнете да правите ледени душове. Какво си има в предвид? Като казвам ледени душове, идеята не е да почнете да правите тези дихателни упражнения, да влезете в банята и да пуснете, нали, душа на максимално студено, защото няма да ви се получи. Може да получите и така наречения термален шок. Идеята при мен какво беше? Влизам да си се къпа и всеки ден по малко пробвам с малко по-студена вода, пак връщам на топла, пак малко на по-студена и така, нали, всеки ден. И в един момент просто усещането от тези по-студени, айде да не ги кажа ледени душове, нали, които са, но с студена вода, които бяха вече, това нещо го правих в продължение, да кажем, на около 2-3 месеца, за да може организма да ми свикне, беше едно страхотно усещане, един страхотен прилив на енергия. И мога да кажа, че този метод на Вим Хоф, който е дихателните практики заедно с студените душове, така да ги нарека, може би изиграха, нали, да не казвам голяма дума, но едно 70-80% положително влияние върху самия ми възстановителен процес постоперативно. Ще кача, пак казвам, отдолу в клипа линк към този негов клип. Това са нещата, които аз минах по този начин за възстановяване, които много ми помогнаха. Пак казвам, приемането на витамини, електролитите, движението, храненето и тези въпросните дихателните упражнения. Сега, най-интересната тема също, която е една от интересните въпроси, които е, всеки ме пита какво де-факто струва цялото това нещо с тази цяла информация, която давам. Хората, където ми звънат, нали, ме питат, нали, какво трябва да заплатят. Значи, пак казвам, това е лично мое решение. Няма абсолютно нищо, с което трябва да заплащате към някой или към нещо. Най-вече към мене. Удоволствието, че мога да помогна и че мога да бъда полезен на вас, това е неизмеримо. Колкото, нали, да, може би, защото живеем в някакъв прекалено материален свят и на хората им е странно, пак казвам, никакъв проблем. От сутрин до вечер, когато искате, можете да ми пишете или в канала на YouTube, където ще кача клипа. Може да пишете в страницата на Моето сърце във Facebook, там също ще кача линк. Пак си качвам телефона. Най-лесно е, пак ви казвам, много е информацията, която имам да давам. Нали, защото всеки случай е строго индивидуален. Нали, дали става въпрос за смяна на клапа, дали става въпрос за реконструкция, нали, мога да дам информация от гледна точка на моя опит. Не мога да кажа със сигурност какво ще ви се направи. Пак казвам, аз не съм лекар, няма да изземам функциите нито на кардиолозите, нито на кардиохирурзите. Нали, но примерно с това, че съм минал по някакъв път, мога, нали, да ви предразположа за това какво ви очаква, чисто психологически, така да го нарека, и вече постоперативно, нали, съответно пак да ви дам някакви насоки как по-бързо да минете през заздравителния процес от самата кардиохирургична операция. Но пак казвам, правя го за удоволствие. Пари или някакви дарения или нещо от сорта просто няма нужда. За момента всичко, което правя, дори и въпросния сайт moetosърце.com, който го има и на него, ще дам линк. Всичко смисъл на мен ми се създава огромното удоволствие, че мога да бъда в полза на вас. Това е. Така, другото нещо, което исках нали, да говорим, защото много хора ме питат за симптоматиката преди и след операция. Така, нещо, което дава като симптом, нали, че евентуално, пак казвам, защото симптомите за смяна например, на сърдечна клапа, независимо каква е аортна, митрална, са много близки до тези симптоми, които примерно са свързани с някакви паникатаки, свързани с някакво нервно напрежение. Какво имам в предвид? При мен специално беше задух, умора, самите екстрасистоли, които ги получавах, нали, този вид аритмия на сърцето, нали. При някои хора съответно може да се получи, нали, и отток в глезените.
Почти същите симптоми, някои от тях, казвам, се налагат, така, както и при някакви такива нервни ситуации, нервни напрежения. И там също, примерно, може да получите при една паникатака, задух, може също така да получите някоя друга екстрасистола. Нали. Затова казвам, хубаво е веднъж годишно, независимо дали сте здрав, дали сте оперирани или там каквото и да е. Има си така наречената превенция. Всяка година е хубаво да се ходи, нали, веднъж годишно да се ходи на кардиологичен преглед, за да се следи вашето състояние на вашето сърце. Това са симптомите, които масово изпитват хората, нали, свързани с някакъв клапен порок. Нали, основното нещо е това. Задуха, умората, някои могат да излезат дори извън ритъм, видове аритми, извинявам се, някоя друга екстрасистола, оттоците по краката, не дай си Боже, другото, което може да се получат и припадъци, така наречените синкопи. Нали, затова казвам, хубаво е при някакви такива от тези симптоми, независимо какво е, да се посети лекар. Пак казвам, не мога да давам никакви препоръки за нищо. Единственото, което е, пак ви казвам, това си е нещо, което е нормално да се направи. В случай, че имате някои от тези симптоми, потърсете нали, съответния лекар. Постоперативно, понеже нали, питат, това предоперативно, нали, симптомите, които можете да получите, които са сигнал за клапни нарушения. Постоперативно симптоматика. Значи симптоматика, примерно, пак може да получите перикарден излив, евентуално така. Това са евентуални постоперативни симптоми, които могат да се получат. Както е самото сърце, нали, съм казвал, то стои в един сак, който в него има съответно перикардна течност. Понякога може да се получи да има по-голям, така наречен перикарден излив, но това е нещо, което много бързо се отстранява. Другото, което може да получите пневмоторакс, това е въздух между плеврата и белите дробове, което също веднага могат да го отстранат. Някакъв вид инфекция, но пак казвам, те са такива, по-скоро са незначителни, отколкото сериозни постоперативни симптоми. Другото, което трябва да знаете, нали, те ще ви обяснат пак в болницата, първите дни с самата рана, как трябва да я третирате, че не трябва да я мокрите, че трябва просто да по-дълго време да се пазите. За спането по гръб сме говорили. И един, може би, такъв симптом, който може да получавате постоперативно, това са пак екстрасистоли или някакъв вид аритмия. Така, да обяснат, пак това е строго индивидуално, това е евентуално нещо може да се появи, не казвам, че е задължително, това са евентуални симптоми. Те от какво се пораждат? Това, което нали, обясняват кардиолозите, е, че при самото отваряне, нали, на гръдния кош, все пак, нали, сърцето му пускат съответните медикаменти, за да го спрат. 2 часа сърцето е спряно, минава организма през машината сърце, бял дроб. Нали, самия хирург прави съответните корекции или протезиране на сърцето, след което има интервенции върху него, които е, нали, свързано с рязания, с зашивания, с какво ли още не. Пускането на сърцето е съответно с електрошок. И този мускул, в крайна сметка, за много кратък период от време, от 2, 3 или 4 часа, независимо колко е, той изтърпява някакъв, така да го нарека, някакъв тормоз върху себе си и после, нали, на самото сърце, за да може да влезе обратно пак в нормалния си ритъм, му трябва известно време и има така наречения процес на нагаждане. Защото това, което един английски лекар беше обяснявал в едно негово видео, беше следното, че сърцето толкова години се е нагаждало по някаква аномалия за него, примерно да кажем някакъв клапен порок, както примерно в случая аз съм бикоспидна клапа съм бил, нали, съответно аортната, то с времето се е нагаждало, нали, за всяко една повишаване степента на инсуфициенция, че в един момент то се е нагодило към една анормалност
и после, сменяйки я тази клапа за 2 часа, оправяйки го чисто механично проблема, то трябва да се нагоди отново към нормалното нормално. Така общо взето казано, както той го описа. Но не става толкова бързо. Нали, защото все пак то трябва да се пренастрои вече. Има, нали, затова се казва възстановителен процес, да може да се настрои към съответния нормален вече начин на работа на самото сърце. Така. Интересното другото, за което много ме питат хора, е кога може да се направи реконструкция на клапа. Основното нещо е, това вече пак ще ви го кажат лекарите, дали подлежите на реконструкция, така наречената пластика, на аортна или на митрална клапа. Основното, което е, че ако имате аортна стеноза или митрална стеноза, това е калций по самите клапи, който се е образувал, който де-факто е втвърдил самите платна на клапите, тогава не могат да ви направят реконструкция. Не е възможно. Трябва единствено, има си съответните показатели, по които могат да се направи самата реконструкция. Реконструкция на бикоспидна клапа може да се направи, ако няма стеноза. Е едното, нали, самия калций, който е върху платната. Другото, което е за митралната клапа, там също има определени показатели, по които могат или не могат. Но основното е, че никой не подлежи на реконструкция, ако има съответната аортна или митрална стеноза, въпросния калций върху платната, той не позволява реконструкция. Но, пак казвам, вие трябва, защото казвам, всеки си е частен случай, всеки си е строго индивидуален. Отивате, питате на база изследванията, които ви направят, дали могат да ви направят реконструкция, дали могат да ви протезират съответно, да си изберете съответно, за клапите сме говорили, разлика механична, биологична, какви са. Всичко е въпрос на избор, но и основното е от препоръка на самия кардиолог и кардиохирург, защото, пак казвам, има особености, които самите лекари си ги знаят и си ги прилагат спрямо всеки човек, е определено строго индивидуално. Другото нещо, за което съм пропуснал в другите клипове да кажа, е специално за едно състояние, което е между... То не е точно реконструкция нито на митрална клапа, нито е протезиране на митрална клапа. Това е един среден вариант. Се предлага така наречения митраклип. Това е за митралната клапа, когато съответно не работят правилно платната, едното платно съответно изпуска, е чрез катетър да се влезе при митралната клапа и с щипка да се защипат двете платна, които не позволяват на едното платно де-факто това, което изпуска, защото да приемем, че това е нормалната работа на платната, защото митралната клапа е бикоспидна, тя е с две платна. И ако почне да изпуска съответната инсуфициенция или регургитация, както се нарича, или има някакъв друг вид проблем, могат да направят безкръвно и неоперативно, това е мини-инвазивно се води, неоперативно самата клапа да я фиксират с митраклип. Но, пак казвам, при митраклипа, при въпросната щипка, която е, и при нея отдолу в описанието, както сега говоря за нея, ще пусна информация и клип да видите за какво става въпрос, пак казвам, е строго индивидуално. Няма много са редки случаите, които, да кажем, всичко е по кълъп. Всеки отива, да кажем, примерно от 10 човека, ако има с аортни инсуфициенции, с клапни проблеми на аортата и каквото и да е там, няма нещо, което да е абсолютно едно към едно. Да, клапното протезиране е ясно, за него говорихме, но при всеки човек си е строго индивидуално. И пак казвам, за това дали ще ви сложат механична и биологична клапа, пак вие трябва съответно да си попитате. Защото аз не насърчавам никой да казвам не против механичните клапи съм, слагай си само биологични.
тук е и въпрос на избор, тук е има го и този психологически момент, че примерно аз с човек, който е бил с митрална, с аортна механична клапа, той примерно казва така: никога не бих си сложил през живота биологична клапа. И аз го питам защо. И той казва: на мен ме радва да си чувам самия звук от платната, нали, на механичната клапа. Това ме успокоява, че сърцето ми е добре. Тук е вече въпрос на някакъв нали, такъв личен психологически избор или там каквото и да е. Обяснили сме, нали, че и в двете клапи няма абсолютно, никой не може да ви даде 100% гаранция. Могат, нали, да ви кажат за едното защо е по-добро, но какви са минусите, с другото какви са минусите, но пък с какво е по-добро. Нали, това вече сме го говорили. Но, пак казвам, всичко основно си зависи от вас. Вие по какъв начин чисто психологически ще преминете през това нещо. Пак казвам, това се води абсолютно рутинно. Нещото, което най-много би ви помогнало, е да бъдете спокойни, да бъдете информирани. Пак казвам, за това ги правят тези клипове, за това правят тези сайтове, за това качвам всякаква информация, която имам, за да може човек да... Това, че е сърце и че се прави операция на сърце, не е нещо, което е смъртоносно или е невъзможно, или е толкова трудно. Да, за кардиохирурга със сигурност не е, нали, като разходка в парка, но пак казвам, води се нещо, което е вече като рутина. Съответно, нали, има доста голям избор между клапи, между съответните оперативни подходи, така че все пак живеем в времена, в които нали, медицината е доста по-напреднала, като за финал ще дам така един пример. Една дама, може би ще ме гледа, тя се свърза с мен от Сандански. Тя е на около 65 години, сменяния клапа преди 50. Тоест, началото на 70-те години си е правила операция като младо момиче, е била на около 5-16. Тя е с механична клапа, която е някакъв такъв модел стил 70-те, така ако мога да го кажа хумористично. Следващите 50 години тя казва: нямала съм абсолютно никакъв проблем. Тогава нали, нямало такива биологични клапи от тези модерните, които ги има сега, така образно казано. Казвайка: да, пия си синдрома, нали, 50 години на нали, тези антикоагулантите и нямам абсолютно никакъв проблем. Тя ми звънна за нещо друго, няма да го коментирам, но понеже ми беше станало интересно и питах: добре, с въпросната клапа, тя ми каза: нищо, 50 години. А не са оперирали мисля, че на 16 каза или на 15, няма значение, но с тази клапа тя ѝ е служила вярно 50 години и продължава да й служи. За какво го казвам това? Смисъл, че дори нещата преди 50 години, както можете да видите със съответния случай, който ви го казвам, са надежни дори и до ден днешен. А като сравнение, тези новите механични клапи, които излизат, това, което примерно четох за тях, има едни нови на няколко години са пак такива механични клапи, при които вече при тях дори приема на антикоагуланти не е като при старите или малко по-ново старите, да кажем, при които нивата на ИНР на самия синдром, който трябва да се пие на самата антикоагулация, трябва да е между 2,5 и 3. А тук говорим вече за много по-ниски стойности, защото самите клапи са направени вече по такъв начин, че евентуалното образуване на някаква тромбоза или тромб, който може да се образува, е сведен още по-ниско, така да се каже. Не до минимум, доста по-ниско и съответно приема на антикоагуланти е съответно доста по-малък. Така че, както виждате, независимо биологична, механична, всичко е въпрос на личен избор. Това, което аз казвам, нали, това си е моя избор от гледна точка на това, че не исках да приемам антикоагуланти, затова си сложих съответната биологична клапа Резилия. Аз все пак работата ми е свързана, понеже съм в строителството, ми е свързана с носене понякога на тежко, с удари, с такива неща, отделно нали, с колоезденето и не мога да знам нали, в даден момент от тези антикоагуланти, като се направя някакъв удар или някаква синина, дали няма да направя някакъв кръвоизлив.
Така че, пак ви казвам, всичко си зависи абсолютно от вас. Ще кача още клипове. За сега ви желая хубав ден.